отидаха да купуват подарък и вече са решили да се прибират. Естествено от най-тясното място да пресечат улицата с пешеходната пътека. Където винаги са минавали? Абсолютно да. Хванати за ръчичка, трити. Доколкото разбирам, моята дъщеря е била първа. И буса им прави път, човека спира, децата вече сигурни и убедени, след като им се прави път, тръгват и в момента вече, който минават ръба на самия бус, и с първата крачка, която се показва дъщеря ми напред, и колата от нас. Блъска я, тя може би още от самия блъсък да си е починала. Самото изхвърчане, вече падане на земята, който се води като втори удар, вече там е размазване на цялата й глава. Черепчето й беше вътре в мозъка. Аз съм била сигурно на 5-та или на 6-та минута при нея. Едно от дечицата се обажда на майка си. Жената е в нашия ход, комшийки сме. Тя вече е била пред входа, след като ми се обади, аз веднага тръгнах. Когато отидах, вече локвата кръв под главата беше огромна. Напластена от устичката и течеше кръв. Цялата е уста така на една страна. И вече имаше една много голяма и дълга струя от кръвта, при което аз вече колкото и се търкалях и се тръжках върху нея и така се обърнах и казах, че дъщеричката ми е починала. Вече не ми беше нужно да идва бърза помощ. Аз знаех, че е починала на място. 20 на минути. 20 минути не беше дошла. Линейка не беше дошла. Но и да беше дошла, нямаше да ме Тя спаси. си беше починала на място. Защото просто тя се е починала още на място. Мозъка й стана вече колко дена от петъка. От петъка. Това петно всеки ден го мием, няма Всеки мием. ден Това не ми е кръв. петното. Това не е кръв. Ако отидете сега, имате възможност. Предполагам вече водата е изсъхнала от асфалта. Разбутайте цветята, защото всяка сутрин фърляме цветя на пътеката. Пешеходите на място, където я излязва душичката. И им с огромни туби вода. Кръвта, защото не мога. Направо не мога да понеса, че това е мозъка и кръвта на моята дъщеря на пътя. И ако знаете, като гледам колите как минават върху това петно, нямам думи. Нямам думи. Гледайте ги тези пешеходни пътеки, бе, хора. Гледайте ги, бе. Наближаваш пешеходна пътека, означава, че вече намаляш. Тя въобще не е намалила. Тя въобще не е намалила. Тя просто е изфучала и профучала. Вие видяхте ли се въобще с тази жена? Значи с жената съм се видяла на мястото в петък. Аз в ужаса си, когато видях детето си размазано, но в първите 5 или 10 или 15 минутки, не знам, въобще не се огледах, че трябва да Колата видя беше кола. много надалеч. Значи, като клекнахме до детето и се огледаш и си мислех, че бе, кола няма до това дете. И моята жена се развика на кой уби, нали? И някой... Имаше много народ. Имаше много хора. Просто И казаха, цялата тази улица кола. беше Ама пълна колата е с на 15 метра. Нали? Аз си мисля даже, че някой е спрял. Не, че За да тая кола. помага, помага. А то просто А тази той е кола, излезе, защото че много това е е- далеч от детето. Като отидахме там, тя моята жена се разбяга. Няма да казваш повече. Че просто беше много нагла в
Държанието й беше много нагло. Само това ще кажа. Разменихме се няколко приказки с въпросната жена. Нагло. По-нататък. Това ми е отскубна жена ми да няма последици, защото, не знаете. Би трябвало аз да свърша лошото, но имах сили да я дръпна и да я махна. Но не си заслужава. Детенцето ми седи размазано. Таткото да ходи да съби, просто не. Да я дръпна. За нищо не съм. Има си съд. Вярвам, все още вярвам. Таткото да ходи да я убил. Вярвам уж в съда. Вярвам на всичко, защото просто тя е убита на пътя. Да се обадя да ти кажат, идвай, Валя умря, не да я блъснат, идвай, Валя умря, убиха я. Да, дето всеки, нали очакваш живо здраво. Ама живо здраво, но като отидеш и като легнеш и го видиш, че си, за мен човек то се вида, че детето няма, то си беше умрял. Аз го пипах за... Ето къде си мисля, че пулс има. Аз се усещам моя пулс. То бил моя пулс, аз викам живо, ама друг път. То бил моя пулс. Сутрин не караме на училище, вечер я връщаме с да не ходи, да не е майка и затова не ходи на работа, за да може само с нея да се занимава. И естествено с баткото, но вече баткото е голям са, нали? Само с нея се занимаваше да я пази. И... след това тази цената въобще не би се обаждала, така ли? Тя не излезе от колата. Тя беше застанала така вътре. Значи ти за да го убиеш на място, скоростта ти е била уникална. Уникална ти е била скоростта. Ти го убиваш на място, размазваш му главата, мозъка му тече по асфалта и в клазата ще пише споразумение с съдията. Страните може да искат споразумение. Какво е това? Но страните не сме ние. Страната е съдята и тя. Това е. Погребах я само с чело. Погребах я само с чело. Възглавничката съм я крила с цветя, защото не издържах. Цялата възглавница беше с кръв. А тя е 12 годишно дете. И я целувах само по челцето. Отзади нямаше глава. Не, ти не даде шанс. Тя ни даде шанс. Дори ни даде шанс да й бъдат очичките отворени, когато аз отидах. Цялата й глава я обсипах с цветя, защото не издържах на ужас. Кръченците бяха надути, изпочупени. Не съм ми сложила сандалетки на кръчетата. Босичка е. Отстрани съм ми ги прибрала. Защото краката й не бяха загледани. Не бяха загледани. Беше много лъчезарна и много добра. Много мразеше, когато нейните приятелки се скараха. Беше дете на правдата. Не искаше да се карат всичките, защото те бяха в компании на момиченца. Искаше винаги всичките да бъдат заедно. Когато някой с някой се скараше, коментираше вкъщи. Беше усмихната много, ето и ги снимките. Тая година ми беше казала, че като свършим училище, ще се запишем на плуване. Да плуваме, да позатворим както иска тя лятото и колелото да бъде готово. Да караме колело. Няма да караме колело и няма да плуваме. И на 15 септември, като чуя фанфарите, и ще искам да отида в училището и няма да искам да отида. И просто с татко и ще се запомним на 12 години. Една прекрасна и невероятна дъщеря имах,
която вече няма да я видя. На гробищата ще казвам добро утро и лека нощ. Казах и вечер, като погледна нагоре към небе, да мести по 2 звездички или да ги карат да греят по-ярко, за да мога да знам, че е тя. Понеже и двете бяхме с много дълги коси, тя не даваше да й се реши косата. Косата й беше до кръста. И казах, когато съм навънка, да повява вятъра, да ми вее косата, да знам, че е тя и че е до мен.